Владико Господи Божи наш, извор на живота и безсмъртието, Създател на всички видими и невидими твари, Ти положи времената и годините в Твоя власт и с премъдрия и всеблагия Твой промисъл управляваш всичко. Милостивно приеми тая наша благодарност и молба от нас, Твоите недостойни раби, в Твоя небесен жертвенник и добросърдечно ни помилвай. Благодарим Ти за Твоите щедрости, които прояви към нас през миналото време на нашия живот. И Те молим, премилосърди Господи, благослови и настъпващата година с Твоята благост и с благодатта на Твоето човеколюбие. Отвърни от нас всеки Твой гняв заради нашите грехове. Не си спомняй и прости на нас и на всички Твои люде безбройните наши беззакония и всичките ни волни и неволни прегрешения, които сторихме през изтеклата година. Не ни въздавай според нашите дела, но спомни си за нас с благост и милосърдие. Прогони от нас всички душевредни страсти и гибелни навици и насъди Божествения Твой страх в сърцата ни, за да изпълняваме всички Твои заповеди. Обнови правия дух в нашите сърца, укрепи ни в православната вяра и направи да успяваме във вършенето на добри дела. Прекрати всички ереси, секти и отстъпничества, като насъдиш навсякъде правоверие и благочестие. Обърни всички, отстъпили от правата вяра, да познаят Твоята истина и ги присъедини към Твоята света православна църква, която утвърди, разшири и умири вовеки. Избави и през настъпващата година нашето отечество, всеки наш град и село и всички страни от зли обстоятелства, от глад, мор, земетръс, потоп, крадушка, огън, меч, нападения на другородци, от междуособни войни и от всякакви смъртоносни рани, болести, скърби и беди. Премахни от нашата страна всички вражди, безредия и междуособни борби. Дай на всички ни мир, твърда и нелицемерна любов, благоустройство, добродетелен, безгрешен и дълбоденствен живот със здраве и с успех във всяко добро. Прати ни своевременни дъждове, ранни и късни, роса плодоносна, умерени и благорастворени ветрове, животворна слънчева топлина и изобилни земни плодове. Дай, щедро дарителю Божи, на всички нас и на всички благопотребния дар, запази вярата, закрепи отечеството ни, умири света, утеши скърбящите, изцери болните, повдигни падналите, възвърни в пътя на истината и спасението заблудените, подкрепи трудещите се, вразуми невежите и закрили сираците и вдовиците, сподоби ни винаги на Тебе, безначалния Отец, с Твоя единороден Син и с пресветия и животворящ Твой Дух. В едно същество славяния Бог, да принасяме благодарност, да възпяваме Твоето пресвято име. Слава на Тебе, Боже, благодетелю наш, във вечни векове. Амин.